съм на 8 години. Идвам тук да намирам нови приятели. Аз плувам един коридор с Георги. Георги се състезава много с мене. И аз веднъж го победих и той веднъж ме победи мен. Аз се казвам Георги. Аз мога да плувам повече. Обичам да ставам силен. Аз се казвам Мелена. На 7 години съм и плувам от 6 години и половина. Мога да плувам бруст, крол, долфин и гръб. 2 пъти бях на състезание. Първият път спечелих второ място, на другият път спечелих 2 първи места. Аз се казвам Роня, на 8 години съм. Аз съм ходила на 2 състезания. Първия път спечелих второ място, 2 втори и 1 трети. Аз се казвам Никола и съм на 7 години. И тази година ще ходя на състезанието, но миналата година не ходих на състезанието, защото бях болен. Ходила съм на 2 състезания. Имам 1 медал на 3-то място и 4 на 1-во. Обичам да плувам, защото ми харесва самия спорт. Любимия ми стил е крол. Миналата година бях на състезание и завърших на първо място на крол.